Здравейте хора, тук сме с Венс Ивенс, който днес ще ни разкаже малко повече за неговата нова напитка Ликсир. Нека си отворим по една. На здраве от мен. На здраве, бро. Много ми е драго да срещнем тук в Пирингов, на това готино място, на което допреди малко разцъкахме. Вкарахме някои топки в дупките. Всичко е абсолютно наред, бяхме проактивни и спортувахме. С тази супер готина напитка само искам да те питам първи въпрос. Защо направи Ликсир? Откъде ти хрумна като цяло идеята? Значи идеята дойде от брат ми, който се прибрал от Англия. Каза, че нов сегмент в хранително-вкусовата индустрия се заражда. Това бяха натуралните ноотропици. Сегмент, в който нямаш вредни елементи и в същото време ти дават някаква функционалност, събуждат мозъка ти и помагат на когнитивните функции. И тъй като в 21 век хората адски много мислим, монтираме, действаме, записваме, правим таблици, правим аритметика, решихме да създадем продукт, който да бъде абсолютно изчистен от всички вредни елементи, които енергийните напитки създават, и да създадем първата функционална напитка в България. Да я пуснем и в същото време да издадем и в Европа, защото има зверски недостиг на такъв тип продукти. Значи нещо тотално различно от енергийните напитки. Тотално. Да. Елексир е антипода на енергийните напитки. Значи нещо направо обратното. Направо обратното. Ако енергийните напитки са главния лош, елексир е Батман. Елексир, за разлика от конвенционалните енергийни напитки, всъщност има много по-скъпи ингредиенти, съставки. Себестойността на една обикновена енергийна напитка, която мога да намериш на пазара, е около 12-15 до максимум 20 стотинки. Всичко вътре в елексира е на себестойност минимум лев и 70, което се равнява на около 80-90 евро. Цента. Евроцент. В сравнение с Red Bull, който пиете, който е силно 10 евроцент. Така че вие си правите сметката. А откъде дойде името на напитката? Как ви хрумна да е елексир? Знаеш, аз преди много години исках да създам бранд, който да е марка вода. Марка вода? Исках да създам вода, която да бъде структурирана вода, тъй като водата има памет и е много важно да осъзнаваме, че това, което пием, всъщност е структурирана вода, нещо, което сме и ние самите. Мислите, които мислим, нещата, които ни се въртат в главата, са нещата, които ни се сбъдват и супер много определят какви хора сме. Щастливи ли сме, нещастни ли сме, успешни, неуспешни и така нататък. Елексир е едно съзидателно лого, един съзидателен бранд, който всъщност носи позитивно послание. Знаеш, това, което пиеш вътре всъщност е една качествена, здравословна напитка, която ти дава негативните елементи следствие на консуматорските навици, които имаме в 21 век, защото консумираме всичко. Всички обичаме пържени картофи. Да. Нали? Обаче никой от нас не осъзнава, че когато отидеш в ресторант, мазината на тези пържени картофи, които си поръчва от ресторанта, е въртяна около 5-6 до 20 пъти. Това прави картофите канцерогенни. Най-вероятно всички, които гледат този клип, сме яли от едни и същи пържени картофи. Така че създавахме тази напитка, за да бъде наистина алтернатива за хората, младите, проактивни хора, хората, които бачкат, които искат да бъдат един друг сегмент консуматори, да имат някакъв избор. Цяло за хъсъл културата. Хъсъл със сигурност. Поздрави за фиерето. Тъкмо ще да те питам, за кого точно е насочена тази напитка? Кого таргетирате с нея? Решихме да направим напитката първо за предприемачи, като мен самия, като брат ми Христо Ваташки, с който започнахме този стартъп. За хора, които се занимават активно с Daily Active Mind Tasks, като програмисти, като предприемачи, като спортисти, като хора, които се занимават с всичко свързано с дигиталната ера. Така че мен, като пича зад камерата, така че шаут-аут за него. Абсолютно. Значи за хъслари. Хъслари, абсолютно. За готини хора, които знаят какво слагат в тялото си. Много важно да кажем, готови сме, за всеки, който има книжка, готови сме да слагаме невероятни пари, да инвестираме в автомобила си, в скъпото гориво, което зареждаш от Shell, от OMV, от Lukoil, да слагаш добавки, да сипваш скъпо масло, а пък забравяме да сипваме нещо скъпо и в себе си, нещо качествено, нещо хубаво, тъй като хубавите неща винаги имат своята цена. Това е супер добра наука, много ми хареса. Добре, тази напитка къде може да намерим в момента? В момента е позиционирана в 55 обекта на алкохол и табако в София. Може да се поръча от elixirdrink.com. Хората могат да се поръчат на бъндали 6, 12, 24.
48 броя, така че да са заредени за целия месец, тъй като аз вече съм пристрастен. Аз имам нужда от нещо, което е алтернатива на кафето, тъй като не обичам кафе. Този продукт е създаден от нужда, точно поради този факт. Не обичам кафе, бро, горчи ми, не ми е вкусно. Имах нужда от нещо, което да не ми дава то къс пик и то брутален удар от липса на енергия през деня. Така че наложи ни се просто да създадем нещо по въпроса. Да, напълно те разбирам, понеже аз преди бях доста присъстен към енергийните напитки, но в един момент усетих просто ефекта върху тялото ми. Да. И точно в този момент аз се чудех с какво мога да го заменя. Защото кафето и кофеина по принцип, не знам дали го знаете, но се води едно от най-вредните вещества, които може да приемате, което със сигурност не е нещо, което искаме да вкараме в тялото си ежедневно. Защото има хора, които пият по 2, 3, 4 кафета на ден, какъвто бях и аз. И в един момент сърцето ти просто почва да изнемогва. Това не е окей за млади, за каквито и да е хора цяло. Това е точно таурина. В смисъл таурина наистина те хайпва до такава степен. Кофеина сам по себе си е много чисто вещество. Това и ние направихме напитката да съдържа гуарана, да съдържа матча и да съдържа чист естествен кофеин, който не е от кафе. Да, естествено е много важно. Решихме да дадем един друг прочит на нуждата, която имаме за енергия, защото фактически ние искахме да направим нещо, което да, поне един работен ден, пълен с фокус, пълен с хубава, бистра мисъл и така, роди се продукта, наистина. Това е причината всъщност да вкараме L-теанина във формулата, който бавно отлага действието на кофеина и подпомага работата на мозъка и всички неща, които трябва да измислим в деня си, защото не са малко. Живеем в агресивен свят, пълен с конкуренция, на всяко едно място ни се налага да бъдем по-добри от хората покрай нас. Това е един естествен, хубав наркотик, който дава чистите качества без вредните последствия от него. Това е супер, да. Ти кажа, че си присъстен. Колко пиеш на ден горе-долу? Налагам ми по 2 пъти на ден. 2 пъти, значи Да. Горе-долу по моята груба сметка към 12 часа фокус ти дава. 12 часа фокус минимум, тъй като 14 часа, 6 часа в студиото, 6 часа в офиса и около 2-3 часа да мога съм с семейството, с дъщеря ми, с сина ми, с жена ми, с приятели, с колеги, да мога да си прекараме качествено време. Cheers. На здраве, бро. Надявам се до сега сте си взели един еликсир, защото ако не сте изпускате много. Та, като цяло имам и други въпроси, тъй като си много готина личност от моето детство, от вашето детство. Кога ще има нов трак? Преди малко ти пуснах парчета, които сме подготвили. С теб със сигурност ще заснемем едно видео. Но септември месец съм заложил 2 парчета, които ще излезнат. Септември месец ще излезе песента Tinder, ще излезе песента Момчета от блока. Момчета от блока? Да. Напомня ми на нещо от детството, така че... Момичета от блока. Момичето от квартала. Заснета песен в квартала, в блока, в който съм отраснал в Слатина, заедно с братовчет ми, с всички приятели от компанията ни, заедно с майка ми, която ми носи свежи плодове за закуска, така че мисля, че аудиторията може да се изкефи. Подготвил съм още около 19 трака. 19 трака? 19 трака, които ще бъдат заснети, тъй като 2 парчета вече са заснети, за да може да задоволим глада на хората за музика. Мисля, че ни очаква една солидна Венц зима, пролет, лято. Със сигурност. 2025 Силен звучи сезон. като готина година. Добре, какво е нещо, което искаш да кажеш на феновете ти? Искам да им кажа да бъдат проактивни, най-важното нещо. Това е и слогана на Елексир, слогана, който е слоган за кофаундърите. Proactivity Drink, напитка за проактивност. Бъдете проактивни, създайте обстоятелствата за ситуациите, в които искате да ви се случат, за обстоятелствата, в които искат да ви се случат, защото животът се случва с самоинициатива. Манифестирайте, рисувайте си картинки в главата, защото най-често се сбъдват. И всичко, което си помислиш, наистина е една картина върху платното на живота ти, която в един момент се превръща в твой шедьовър. Така че действайте, дързайте, мечтайте, смело, адекватно, бъдете съзидателни, защото на този свят има много лоши герои, бъдете от добрите. И така ще направим света с една идея по-добър. Много светли и мъдри думи. Благодаря ти много. Особено тук след природата. Да, един ни кадър малко е заминал, но няма нищо, ще го гледаме от тук. И нещо все пак и за хейтерите, защото винаги има такива, когато правиш нещо готино. Аз на тях съм им го казал отдавна, даже го казах преди няколко месеца при Мондио. Ще им каза само да ходят, да сядат на пирона. Ръждясалия, много ви обичам всички. Няма значение дали си мразен или обичан, важното е да няма безразлични. Така че хейтвайте, това ме прави богат, благодаря ви много. Имайте мнение, хора. Благодаря за интервюто. Мерси, бро. Здраве отново. Много ми е драго. Тръгвайте към еликсира. Само да ви кажа, това ми е най-готиното интервю за 12 години.
Радвам се, че го взех. С моят никакъв опит интервюрал съм точно 3 пъти в живота си и третия ми път е Венци Венс. Готов си Благодаря ти, за брат. големи продукции, готов си. Да. Айде хора, очакваме следващия клип на Еликсир или на Венци Венс, както разбрахте. Така че, peace out!